Здравейте, уважаеми зрители, имате думата. Вие сте втората част на днешното предаване. Днес наш гост е господин Михаил Дюзев, журналист от Дарик Радио, журналист и водещ, така да се поправя. Водиш сутрешния блок, а преди малко едно предложение от нашите слушатели да... Да водиш събота и неделна на рубрика. Да, дай така двамата с теб. Ми, добре, айде, отворени сме за предложение. Ще го обсъдим. Ние вече имахме едно предложение, всъщност няколко пъти от наши зрители, да направим втори част на нашето предаване, което да е само с зрители. Сега имаме още едно предложение. Аз ще ги записвам, уважаеми зрители. Обещавам да ги предам на господин Харизанов и той да ги обсъди с ръководството на телевизията. Така че, ако имате още такива предложения за нашето предаване, за това как да изглежда то, не се двумете, обаждайте се и питайте. Господин Дюзев, втората част днешната тема са президентските избори по това, което вие сте ни предложили и по-конкретно президентските избори в САЩ и тези в България. Изключително интересна е битката в Съединените щати. На мен лично като журналист, аз съм изкушен и непрекъснато следя какво се случва. Предполагам, че и на доста от зрителите ми е интересно в България да следят какво се случва от океана, защото имаме един супер атрактивен, във всеки смисъл на думата, кандидат като Тръмп. И Хилари Клинтън, която има шанса да промени американската история, т.е. за първи път да бъде избрана жена за президент. Но тук с тебе си говорихме, като готвяхме темите, че няма как да правим аналогии с изборите в България, въпреки че и тук има президентски избори, но те чисто като време съвпадат. Изборите в Съединените щати са на 8 ноември, на 6 ноември са в България. Са българските. Ето в нещо, в което ще изпреварим американците. Да, ще ги изпреварим с два дни. С два дни. С два дни. Но не можем да ги изпреварим по това, че там поне са ясни основните кандидати. Те са ясни от вече почти година. Така. Докато у нас, ако някой знае кои са основните кандидати, изключение... Да излезе и да ги каже. Да, с изключение на един или двама, че този един си няма и вице, нали? Но това е друга тема. Всъщност, мисля, че само една от... Не, не една, две. Аз се сещам на пръв прочит за две от двойките. В смисъл, за две готови двойки. Всичко останало са някакви имена, евентуално да бъдат кандидати за президент, евентуално на някоя партия. И по-скоро аз ти предлагам темата за това как би трябвало да се води една кандидат президентска кампания. Съединените щати наистина тази... Само да вмъкна да обясня, нашите зрители, вие в Дарик много се интересувате от тая тема, много следите и така боравите с факти, които така не са широко известни на българската общественост, така че ще ми е интересно сега и да предполагам нашите зрители да ни разкажеш така по-подробно за цялостното протичане на кампанията и за... И въобще да обясним, може би, първо как протича изобщо битката в Америка. Така е по закон, така е по конституция, така трябва да се случи. Да, че първо се правят вътрешно-политическите битки. Републиканците трябва да минат през собствени вътрешни избори. Демократите също, да не пропускаме. И други основни, прощайте, други основни партии, например, при предишните избори в 2012 година, също доста милиони и 500 хиляди, ако не се лъжа, събира Гари Джонсън, който е кандидат на либертарианците. Това не е известно особено. Както и кандидатката на зелената партия, Green Party в USA, която също сега е кандидат за президент. Така че не са само Хилари и Тръмп. Въпреки, че за републиканците и за демократите гласуват по-къмто 60 милиона. От едната и от другата страна. Има, няма. Ами в това, в едно от последните проучвания, което аз четох социологически, процентите са, в смисъл, размазваща е предината на тези двама кандидати, спрямо всичко останало. Тоест, някъде около 46% бяха за Тръмп, дали 33% за Хилари, което общо прави 80%. Точно така. А искам да кажа, че те, първо, телевизиите правят страхотно шоу от вътрешните избори в една от партиите. Това прави много ангажирани американците, така или иначе, с изборния процес. Но той тече вече почти година, ако не се лъжа. С първо всички вътрешно-политически битки, сега вече очакваме с нетърпение, аз лично очаквам с нетърпение дебатите,
между Тръмп и Хилари, които не знам дали още ще се случат, но мисля, че се случат. Очертават доста интересни, ако се случат. Ако не се лъжа, има на 30 август дата за, да, за дебат, но това е, може би, ме лъжи паметта, но сигурно си има дата насрочена. Там е друго интересно, кой ще води дебата. Това са едни такива игри, които винаги са играят важна роля. Тара, в този фон, извинявай, че те прекъсвам за пореден път. Сега надявам се да... Темата си е твоя. Да. На този фон, това, което се случва в България, с още не въобще неизвестни кандидати, с появяващи се някакви слухове, имена и така нататък, ми се струва доста безинтересно. И може би това е и целта. Добре, а всъщност интересното в тая кампания не е ли по-скоро номерата, които Тръмп прави, изцепките, така да ги наречем, които прави, публикациите, които излизат и които по принцип, да кажем, една част от тях вече бяха излезли, но сега се припомнят относно Хилари, да. Нещата, които в Wikileaks излизаха. Санаш, мисля, че преди няколко, може би, 10 дни беше за излязъл с... Още веднъж беше казал, че има още неща, които ще пуска за нея, но ще изчака подходящия момент, т.е. може би така да се навлезе по-финално в кампанията. Това ли са основните неща, които правят впечатление в кампанията в САЩ? За съжаление, да. Защото сега се сещам, че Тръмп, едно от нещата, което беше казал съвсем наскоро, беше, че ще прави радикална промяна в... в данъчната система на страната. Толкова уникално радикална, че от Рейган насам, нали, никой друг не е правил такива големи промени. В същото време се изказа относно казус Крим. Се изказа доста интересно, така че това предизвика доста бурни... За приятеля му Путин. За приятеля Путин. Каза, че според него въобще не разбира какво се сте Крим си искат да си бъдат руснаци и въобще не разбира каква е тази истерия по темата. И въобще тук в Европа за нас до каква степен има... доколко ще ни касае това, което се случва в момента в предизборната кампания и това, което евентуално ще се случи след нея, след като американците си изберат нов президент. По това си приличат двете кампании. И в България и в Съединените щати, че в момента Съединените щати са, освен че са ясни кандидатите и че Тръмп е много интересен с неговите изказвания, че Хилари е много атакувана по различни, Хилари Клинтън по различни теми, е, че американците се съсредоточават върху неща, които не са важни като че ли за тяхното бъдеще. Тоест нямаме дебат по икономическа политика. И външната политика е доста интересно застъпена, но в някакви грандиозни стени се строят. Мой приятел Путин и така нататък, от което на Обама му побеляват още повече косите. Все още действащи президент. И все пак трябва да реагира по някакъв начин и да замазва положението след тези изказвания. Да. Та, и правим впечатление вече от колко години аз следа и се занимавам и с вътрешна политика, че и у нас кампаниите общо взето винаги се насочват по други пунктове, но не и по съществени политики, нали, по съществени политически предложения. Какво да се промени в съдебна система, какво да се промени в икономика, какво да се промени в спорта, ако щеш. В смисъл, партията излиза през свирката и проблемите остават нерешени и не се предлага и какво да се случи за тяхното решаване. Добре, да чуем зрители по темата. Здравейте, добър ден, слушаме ви. Здравейте. Чувате ли ме сега? Чуваме ви прекрасно. Да, благодаря. Вижте сега, между Хилари Клинтън и между Клинтън и между Доналд Тръмп разликата е от земята до небето. Хилари Клинтън сложи отпечатък върху американската външна политика с петното на пълна некомпетентност. Спомнете си как след нейните бурни там акции в Близкия изток и така нататък, тези, които тя подкрепяше и ги обичаше и уж за тях ще бъдеш там, взеха те изгориха посолство на САЩ в Либия и убиха членове от там, даже посланника убиха. Толкова за това, колко разбира тя от външна политика. В резултат на това нещо, тя тогава не обиди се и не иска да отиде на една среща в Тунис, където вече бяха отишли другите делегации на страните от Близкия изток. Това беше някаква донорска среща, където щатите щеха да раздават пак с шепи, нали, там долари, оръжие и така нататък. Тя просто не отиде.
Не случайно не е избрал Барак Обама за втория си мандат. Обърнете внимание, че Барак Обама не иска да отиде на сватбата на дъщеря и между другото. И това не са маловажни факти. Това са в кръга на тия неща, които примерно тая Лилия Нюланд, нали, знаете коя е, преди години и половина, когато плюеше и приказваше срещу Путин и срещу руснаците и каза, че ако продължават да я досват, тя ще изпрати 6-ти американски флот на границите на Белорусия. Обърнете внимание. Белорусия, която няма морски граници. Но тази помощник външна секретарка на там външния секретар, дето с ранг на заместник министърка по външните работи на щатите, да каже такава глупост, не случайно много хора трябва да казват, че се напрягат и се притесняват от нейното присъствие тук и там. На базата на това нещо, тази Хилари Клинтън, аз я виждам като една кукла на конци. И жална и майка на всички демократични народи, правителства и така нататък, ако тя стане начело на държавата. Докато Доналд Тръмп, освен че е милиардер, говори нещата точно както са. И на него не му трябва да е много компетентен по това и по това, защото той си има хора, на които им плаща да вършат вместо него тази работа. Но той дава генералната политика. Той връща самочувството на американците, че са нация, че са създали там някаква държава и така нататък. Между двамата президенти сега, каквито и дебати да има и каквото и да има, не се заблуждаваме, че стоят огромни котери от фирми международни и така нататък, но обърнете внимание. Когато Хилари Клинтън започва своята кампания, започнаха да се изнасят предприятия, консорциуми, там някакви тръстове и на Ротшилд, и на другия там, който беше, сега че за момента има друга, да се изнасят от територията на щатите. Добре, благодаря ви. Тръгнаха към чужбина. Значи това означава, че тя първо ще е пионка в ръцете на бившия си съпруг, който пак е успешен президент, нали? Та това. Благодаря ви много за вниманието. Благодаря ви. Добре. Виж какво става. В интерес на истината от изказването на нашите зрители, пак личи, той не отиде на сватбата на онзи, на дъщеря му, онзи каза така, онзи другото, трето, пето. Но пак не стигаме до същността на това, каква политика трябва да води страната, която ще избира президента, който ще я води. Не стигаме до това каква политика да води във вътрешната си политически живот, в икономиката, в външната политика, в геостратегически плани и така нататък. Това, за което си говорихме с тебе. Обаче ми се иска сега малко да направим паралел и с българските предстоящи избори, защото все пак те, колкото и да си говорим там за такива по-общи неща, в крайна сметка ще ни засегнат доста повече, отколкото изборите в Америка. Да. Не знам, аз не знам какво да кажа. Имаме неяснота, около която ще въртим всички. Имаме кандидат за президент на БСП АБВ, това е генерал Радев. Но имаме ли за вице? Нямаме, не избран вице. Не сме се избрали, да. Така. И нямаме, естествено, на управляващата партия, нямаме името на кандидата. Имаме готов слоган, имаме щаб, имаме календар за събитията. И стратегия каква да бъде кампанията. Да, но нямаме името. Имаме също така... Какво имаме още? Извинявай, от Патриотите и ВМРО. Да, Патриотичен фронт и ВМРО, да. И Атака. Да. Имат... точно така, да, извинявам се. Те имат вече. Патриотичния фронт и Атака. ВМРО. Да, имат двойка. Имаме един реформаторски блок, който всеки момент, последните три седмици, всеки момент ще излезе с кандидат. И вече на финалната права са се спряли на трима възможни. Нещо, което миналата седмица си говорихме с господин Харизанов. Единственото, което ги обединява тези тримата, е, че няма да са с ГЕРБ. Няма да се съгласяват на обща президентска двойка. Дори един от тях пък, господин Минеков, излезе с тезата, че ще приеме само ако всички от реформаторския блок се обявят в опозиция на управлението и поискат оставката на Борисов. Какво друго имаме? Имаме и още няколко двойки, които сега мисля да не... Мислях да не има връщане толкова голямо внимание. Имаме и такива двойки, да. Тоест, ние също сме на прага на едни президентски избори, но сме далеч по... Как да кажем? Не знаем какво ще се случи.
и сме далеч по... На 6 октомври трябва да започне кампанията, същинската кампания. Нали, класически месец преди датата на изборите. Може би до тогава ще имаме имена, ясни, но ще имат ли време те да си направят кампаниите, дали те ще залагат на това какво смятат да правят с президентската институция въобще и какво реално, какви реални приоритети ще смятат да застъпват в своята, евентуално ако бъдат избрани за президенти двойките на съответните партии, мисля, че няма да остане особено време. А ще се занимаваме пак с такива неща. Еми, според мен, гледайки и това какви са цифрите на така обичайните за подозрени за кандидат президенти, гледайки какви са цифрите в чисто електорално, една голяма част от тях ще имат, ако са тези, за които си говорим сега, една голяма част от тях ще имат основната задача да запознаят хората със себе си, т.е. да се представят кои са. Да. Генерал Радев ще има... Той вече има времето да почне да прави това. Да прави това, да. Може би, но пък за сметка на това той пък вече успя с първото си така изказване от позицията на вече избран кандидат. Успя да се заяде, да кажем, с господин Костов, успя да се заяде с управляващите, което най-вероятно, може би от всичките изказвания на всички, не само неговите, на всички от изказванията към този момент, може би разбираме, че отново ще имаме една кампания, в която ще има, как да го кажем с такъв израз, не ме гледайте аз кой съм, а ти не си по-убав. Да, това е хубаво сравнение. И дали ще имаме щастлив губещ? На тези избори. Предстои да видим. Благодаря ти. Уважаеми зрители, разделяме се отново за кратки реклами и се връщаме в студиото за третата тема, днешното предаване.